Общо 519 души са поставените под карантина в Шуменска област към вчерашния ден. През последното денонощие наложената от здравната инспекция самоизолация изтекла за 64 души, съобщават от полицията. Общо 200 са проверените поставени под карантина след завръщането им от чужбина. Един нарушител е бил засечен вчера. При посещение на адреса на 39-годишен жител на Върбица, униформените установили, че мъжът не е в жилището си. Образувано е досъдебно производство, уведомена е районната прокуратура в Шумен.